преди стик представяме ГРАС, така се казва нашето решение за умно заведение, изцяло българско и изцяло наша разработка. Включва хардуер, това може да изглежда на доста невзрачно, но е IoT контролер, който е въобще съвместим с индустриалните програмируеми контролери. Много функционално за доста маничка кутийка. След това предлагаме и софтуер, който включва събиране на данни, правене на сензорите, умни, така да се каже. Събиране на данни чрез сензори, предаване на данните чрез интернет или чрез някакъв друг вид безжична комуникация и визуализиране на показанията в доста прост и лесен за използване от клиентски интерфейс. Отделно, ако има запитване от страна на клиента, може и да автоматизираме съществуващо оборудване. Тоест да не се налага да сменя изцяло оборудването си с чисто ново, а да модернизира съществуващото си помпи, напоителни системи, вентилационни, климатични системи, включително прозорци, врати, штори, сенници, всичко, което е с електромеханично управление, можем да се приключим към него и да го автоматизираме. Като автоматизираме означава, че или може на база на показанията на сензорите да реагира системата и системите да се включват и изключват, или да позволим на потребителя от интерфейса ръчно да включва и изключва системите, които смята за нужда. Тези системи вие ги правите? Да. Тези, които контролират, примерно в случая виждам напояването. Да. Ние не предлагаме сами системи за напояване, трябва човек да има инсталирани, но и автоматизирани. Който контролира, пуска, спира, известява на земеделски производител. И позволяваме отдалечено да се пускат и се следи какво се случва. Тоест, когато имам примерно това нещо, да речем. Това е модул на метеорологична станция, нали така? При нас всичко е модул. Ние инсталираме само сензорите, които се нуждае човек. Това, например, е един комбиниран сензор за температура. Възможност и още няколко показателя, да. Може човек изцяло да се избере какви сензори желая. Тоест, вие можете ли да направите, да кажем така, уредите, които ще контролират напояването, ще пускат, ще спират при необходима влажност на почва. Да, да. Има нещо друго, но да говорим интересно да направим среща. Това е бъдещето. Абсолютно е бъдещето, защото... Това, което идва на първо четене, това е едно известяване на земеделските производители. Ще ми се така избистрим в главата и ще ви потърси да коментираме, може да го предложим на Министерството на земеделието. Много бихме се радвали, да. Тоест, какво правим в момента? Надявам се да има приемственост след нас. Много важно е това нещо. Тази думичка ще ви използваме, няма да пивам да повтарям, защото липсва. И понеже липсва приемственост, затова сме на това да речем. Ние разработихме за тези 4 месеца един модул в земеделието, който до сега въобще не е използван. На базата на втори стълб и на базата на това, че живеещи на проблеми и с застраховането, проблеми с пораженията, които на нас всякакви видове такива метеорологични явления, неприятни и така нататък. Един така наречен взаимоспомагателен гаранционен фонд, в който ще осигурим финансиране от европейския ресурс, който ни се предлага в земеделието, който ще служи да може да се обезпечи финансирането от тези направления. Първо това е загубата на продукция вследствие на неблагоприятни климатични условия. Но задържете това, което с министъра мислихме, ние няма да заменим да се водим на компания. За събитията, които са нанесли вреди за нас. Т.е. ние ще предоставим този фонд, държавен фонд, ще предостави финансов ресурс на производители напред, в следващата година да му обезпечат производството.
Тоест на практика, за да може да произведе, за да може да не фалира и да се възстанови. И второто важното нещо, това е свързано с... Да ви разказвам, че са други и други много неща, ще коментирам това, интересно. Аз водих разговор с две компании, които работят подобно от вас. Ще му бъде интересно и с вас. Даже може да сформираме една група, една работна група, която ми дадем с един много хубаво в полза на земеделството. Бихме се радвали много. И ние смятаме, че това е нещо. Благодаря.